заден тръгнаха хората. Не, ще идват насам. Тръгнаха на заден, вместо на преден. Ето е на заден връз. Там сега ще спрат с радарчето и това е. Иди напред на максимално. Ако си тук на това няма кой да каже нещо. Идете на магистралата, дърво. Тук няма кой да каже. Няма бе, няма, седите бе. Седите сега ще изкарат радара, там ще си засичат. Сега ще му видим, няма номер и ще ги... Отивам да ги топа. Жоро, да не отиваш да правиш максимална. Не отивам. На магистралата само не... Не, ще си изкара за радарчето, там паркираха си и взенаха си. Сега ще ме да им блокирам дигитал, Седите бе, да по-бързо си винава да тръгвате. Ремонт, те виж чак, когато им се развали, мини покрай тях максимално. Сега ще ме да блокирам. Фио, да им се завърти буркана. Да блокирам радара и сега. Даро, къде тръгна ти? Снимам бе си. Я тръгна капаците. Стана без мотора, ще да ги... Ще дойдат ли сега, бе? Идва бе, било. Да бе. С кой са, бе? Май в нали идвате ли това? Тръгва ли от Нали в Пловдив бе? Те до Пловдив те ще кръщат директно. Тук ще бъде директно насам, бе. Сега не съм ги гледал в школа. Жими, отиди по Ромай на центъра, брат. Чакаме. Къде ги чакаме, сега ще се разпират, брат. Я сега сува, ще се прави един пак по Ромай, няма проблем. Това ще ги чакаме. Дико! Къде ще се тръгнем, брат? Нищо да не се Има хубаво, после в веб-бокса... Той тук ще седи, телефон ще седи. Кафе на път по Оричани ти дойдаха. Ванчо, знаете ли го? Познавате ли го Ванчо? Викал, давай тръгвайте, той ще дойде, аз съм се обадил. При мен още никой не се обадил. Няма, така няма се разписва. Тръгвам, видео, синовата тръгнем за Гърция, ама...